Обаче, Гошо, фана ли ма? Фанах. Сега, нали знаеш, че на времето играх в Сърбия? Знам, да. Да. Бях първи и единствен, който е играл. И играх в Крушевац. Знаеш ли коя е любимата песен? Не. Кеби, на Мирослав Илич. Добре. И той е оттам. Добре. Малко ще пиеш, защото съм много скромен. Добре. Казва се Кеби. Кеби, коя вечно чекаш, усамена ночи дълги. Кеби, коя знаеш, чутиш, да съм подир негде друге. Кеби, моя верна друга, моя сречо, моя туго. Тебе, дачу сърце мое, все съм дал, нямам друго. Хули бе? Идеално.